Държавите, които продължават да бъдат против споразумението за защита на авторското право и интелектуалната собственост, са основен източник на кибератаки, а годишните им печалби са за милиарди. Най-често българите се използват, за да разбиват кодове и системи, в някои случаи без дори да разбират, че извършват хакерски атаки. Китай, Индия, Украйна, Италия, Бразилия, Аржентина са в топ 10 на страните източници на кибератаки. Те са основните противници на споразумението АКТА. Този документ би могъл да защити тези икономики, които инвестират милиарди в развитие на технологиите, от тези, които заливат пазарите с откраднати продукти. През миналата година в световен мащаб са се увеличили организираните киберпрестъпни групи. Най-често тяхна жертва стават европейски финансови институции и техните клиенти. В момента тенденцията е кражба на такава банкова информация и от европейски клиенти на европейски банки, Германия, Норвегия, Швеция, Холандия, използване на български финансови агенти или по-просто казано мулета и трансфер на тези пари към Русия или Украйна. Най-често българите са наемани като IT специалисти с трудови договори от името на международни фирми. Всъщност, без да подозират, са извършвали хакерски атаки. Самата компания има създадени фалшиви сайтове. Въобще всичко изглежда съвсем истинско. Дневно в официалния сайт за борба с компютърните престъпления у нас се подават по 20-30 сигнала. Това обаче е много малко в сравнение с тенденцията за увеличаване на този тип престъпления в България. Една от причините – ниското ниво на информираност на интернет потребителите. Измамни услуги.